би трябвало да е Select a Class, Guardian, какво? What? Значи ти имаш на Create a Class, долу. Да. И горе виж ли Aether Story и Chaos Story. Да. Ти имаш на Chaos. What? Да, да? И за тези четири големи нещата, големите неща по средата, те годовете, да? И така нататък, това са да. Пърковете, си имаш си ги по мапа, като се разхождаш. Вау! И най-десния на Odin имаш и Modifier. Цъкни на Modifier, на най-десния на Odin. Да. И сега с като си на Odin и си избираш някакъв пърк на него. Я да видя ти какви пъркове се отключвам само. Нямам нищо, в смисъл. На Odin ще служи Stamin Up. На Zeus. Нали, след цъкай в Odin и цъкаш Stamin. Да. На Zeus са цъкни. Там можеш да си сложиш Dying Wish. То ти е като бонус живот. Да, на Ra. На Ra можеш да си сложиш Electric Burst. Това е като презарежиш оръжието ти и изтънваш зомбите тук от теб. Окей. И на Данум си стой така, както си. Добре, окей, окей, в смисъл това е. Да, това са пърковете. Виждам с Escape. Да. Нямам оръжия. В смисъл имам някакви... Ей, ти си първи лил. Ама то мати с... Сега ще видиш. Има един последен, от принцип няма смисъл да сменяш това. Добре, окей. От ясно, къд цъкнеш на Create a Class. Чакай. Да, да, отясно Weapons, Scepter of Ra, смисъл... Да, там мога да вземеш Hammer of Valhalla, той е много силен. И Viper and Dragon също са добри. Те са по-забавни. Чука е просто си удреш чук. А това, Viper and Dragon... Окей, ще взема Viper and Dragon. Да, аз съм с чука. На Equipment си седиш така, защото нямаш какво да вземеш там. Да. И Start Weapon Strife имаш ли? А, не, ти нямам, си имаш нямам, Welling, Welling, да. Да, да. Окей. Okay. И от дясно сега като се махнеш там са ти еликсирите. Еликсири, да, видях. Да, цъкаш на някой еликсир, няма значение на кой. Да, първия ми е Anywhere But Here. Да, той е добър, телепортира така на рано място по мапа. Имаш ли Temporal Gift отключен? Мисля, че имам, да. Да, имаш Temporal Gift, служи си го на някоя. Това е 3-4-5-6. Сложи... А, окей. Okay. Я ти видя всъщност те писти. А, окей си така. Добре. Ми, готови ли сме? Да, цъкай ме, цъкам ready, стартваш. Ready up? Окей. Okay. А лабораторията, това е след игрите ти дава плазма. И ти трябва 75 плазма и си красваш 3 еликсири и един... Дейм, това е яко! Отдолу е линка към Дискорд, удивител на Дискорд в чата, Алфред. Мисля, това е доста интересно. Аз, честно казано, съм Battlefield фен. Обаче, да знам, в Call of Duty-то това, което виждаме, че нали, има 80 човека, което е едното. Другото е, че се развиват много по-бързо, не губиш време в тичане. И постоянно си в акшена. Тоест, нямаш 20 минути, в които лежиш. И... Да, интересно. Защо не си направиш анемичен побелял чичка? Защото... В живота съм, в реалния живот съм анемичен побелял чичка и... Ако и в играта съм анемичен побелял чичка, вече ще... Holy what? Виж са, отил The Last Man. Ето, имаш един флаг. Цъкни В и ще го срежи въжето. Чакай, чакай, стой малко да чакай малко, че си... Аз ще ги убивам. Окей, okay, как да срежа въжето? Как? С В. Ето. Ето. Добре. Опа, тук. Това въже. И сега трябва да изляза в един чалендж, нали? Да, consecutive headshots. Да, и трябва да биеш 5 поред зомбите с headshots. Окей, okay, как се хилвам? Не мога. Хилваш се автоматично. Окей, окей, окей. Само трябва да гледаш да не те удрят. И винаги трябва да гледаш да се движиш през цялото време, защото мога да обград от много страни. What the f... Гледай много да не си спамиш патроните, в смисъл самото оръжие, че патроните. Колко хедшот достат? Ми... Пет! Пет! Да, трябва да видиш 5 поредни зомбите с хедшот. Окей. Не може. Ако биеш някой по някакъв друг начин,
и ти се мах в чалендж. В смисъл, не си го изпълни, трябва да почва. Трябва да направим три чалендже и ще ни даде едно оръжие. Много силно. Яйкс. О, майко мила. Глед догоре долу, може да си пестиш патрони. О, май... О, момчета! Брато! Ще умра! А, нямаш патрони? Нямам, аз изпуках всичко! Ей, да, трябваше да внимаш нищо. Е, сега ще се... Може си купиш пистолет. На едно място. Там да... Е, тук може да си вземеш пистолета. Къде? Би трябвало да имаш пари, нали? Как да го взема? Как? F? О, окей, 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 страйф. Не знам какво се случва. Аз те хейта... Какво викаш? Гледай си изпълниш чаленджа, много е важно. Ами, да, да, ама Чичо Митко не знае какво се случва с живота му. Аз спама като изрод. Еми, точно. Keep calm. Просто пет поредни хедшота там направиш. Това е единствено. А не зя взимай тая... голямото зелената атомна бомба не взимай. Готово. Найс. Чакай. Лахам зомбито. Окей. Остави едно зомби живо. Същото убих и тя две. Найтни ги по-добра. Ще ти даде повече точка. Това го остави. Окей, окей. Е, тук някъде... Иване, нямам идея какво ще ме хитиш. Е, това го вземи. На... А, така. Това ти е бонус живот. О, what the fuck? Бич! Equipment kills трябва да взема. Тоест, какво е equipment kill? Това е с граната. Okay. Трябва да ги стакнем. Първо аз ще я пусна моето, след това ти ще пуснеш твоето. Окей, добре, добре. И аз го имам същия челлендж. Но това е яко. Мисля, това е добро. Аз... Никога... Трябва да си книжда, където това е най-важно да мога кайтваш. Да, аз го гледах, той Syndicate, нали? Той така е почнал всъщност. Не ги убивай, не ги убивай. Дай, просто ти ще е в кръг. Няма как да те убият, ако напреки се потичаш. И е така се обръщаш и си забравиш. Важното е да се стакнат на едно място. Добре, добре. Това е Blackout. Zombies. Зумбни. Окей, аз убих 6. Затрай ги стакнем и ти да убиеш 6. С граната. Добре. Гледай, метеш в тях, че баунсва много. Стой. Кай, няма ги стакнем. По-бавно. Просто се въртиш и гледаш да не си в тях. Е така, минаваме. Така. Моя пусеш. Найс. Окей. Ела, сад, тук трябва да си вземем това. Тук мога на огън водна. Така. Да. Ела, да. Ако взимай. Сакъв ти се е включал. Какво? Slide under blade trap without taking damage. Окей, това е Саши го направи. Окей. Има ли я кракната играта? Не. Мисъл, всъщност зомби... Не. Не. What the fuck? Оу, тук не заключиха. Мога минаваме само пред центъра. Или? Е, само минеш, трябва просто да го тайваш. Аз ще умам. Не ги бива, че да взема 10 кил, че така. Окей, добре. Оу, шит, има тигър! Вече мога да биеш, биеш. Братле, с какво да ги бия е въпроса? Нямаш пистол. Окей, сега ще ти направя чалендж. Мак само. Да. Чакай, сега какво? Слайд under? Как да слайдна? Как? Не, още не. Би зомби. Трябва да е метал зомби жил. Благодаря, че ми четеш коментарите. Don't worry, man. Don't worry. Убий ги това. Ела сега. Не го бих. Окей.
А тя картата е някаква голяма, а? Ми, това е най-малката карта, най-лесната за запомняне. Ама като си нов играч, ще се струва много голяма. Аз нямам идея какво се случва. А, не губи, не губи, не губи. Ето огора. О, има още един някакъв. Просто отвейте. Айде. Това е сад, да, ще взема зомбите. Окей. Отвори вратата тук, цъкаш върху това синьо. Ой, шит, пуснах гранат! Нищо, няма фрагли в нас. Добре, как? Отваряш вратата. Вижте, аз ще пусна капана. Стой там, стой. Да? Как да... Е, сега като пичеш и с C се слайдваш. Ама от трябва си точно пред теб. Окей, чак. В движение, докато спринтираш. Добре. И с C, няма значение къде си силиш. Оу, what? Трябва да си по-близо, ето така. Окей, добре. Почти пред него трябва да стигнеш. Добре. Ама сега има зомбите, ще малко тегло. А, така. Стой там. Направо се връщаме. Ама не съм го изпълнил. What? Да, не ми го даде. Ми прой пак. Ах! Fuck, man! Fuck, dude! Аз пуснах. О, момче, F. Ще ставиш телевари. Не, цъкай, това е само спешна ситуация. Да, нямам идея какво се случва. Ей, нормално за първата да го играеш. Блидвам. Е, сега ще ресна само да убизвам. On your feet, amigo. Окей. For a moment there, I thought you were going to kiss me. Why didn't you? Трябва минало друго, а топа още хубаво дам каква. Веро ли си говори да стъка какъв? Еми, нямаш патрони, а имаш патрони, нали? Имам 20-40 патрони. Okay. Чакай, мога да билдвам? А, трафа се, ела при мен, ела при мен. Добре. Е, това билдване не е, ела тук. Аз ще пусна капана. Окей, добре. Оу, мен! Лагна ми! Найс! Лагна ми точно в... Ми трябва да чакаме капана. Бата ще се ревайвна. Ми, не знам дали ще убие докато си под него. Аз не съм под него. А, не си ли под него? О май фъкинг год, защо? Братле, какво става? Чекай. Отвратително е това! Аз нямам патрони. Мак сам... перфект. Ревайв! Като си в такава ситуация, дето те обграждат зомбитата, си пускай кюто. Добре, това ти е да изпутваш всички. Okay. Това забравя ти го кажа. Човек, това беше отвратително. Can you revive me, please? Сеньор? Не ми викай сеньор? Добре, Кирчо. Ми так джойстик е по-лесно. Ами... Електрик, бърз, 3000. Е от това го пускаш. Това то черък, само трябва да се речарджа. What the... Ало, това е лесен рунт. Ела с мен не пускаш. What? Диего! I know that I am under the influence of това е много яко. Drugs, but this event feels too real. What the? Как го уби? Имам 20 патрона. Те е много лесно. Не си купове, ямо. Сега ще ни задел. Ева. Оулиш! Ева. Остай го тига. Остай. Нищо. Само трябва да дойдеш. Да пробвай сега да ти го изпи. А яйкс! Нали разбра? Спринт и слайд. Ай! Човек! И чакай да ти се реген на кръвта. Трябва си точно пред капана. Добре. Съм доста ектоз. Yes! Направи го! Окей, ела се. Найс. Окей. Сега си имаш апгрейднатия страйф. Ето. Оу! Сега тоя рунт 10.
Тук, оу, къп... Не да не спамиш прекалено. Че патроните са 4-500. Просто ги кайте и като се съберат на едно място тогава. What the f... Нали използвах кюто? Еми, да си го използвам достатъчно бързко. Вау. Рип, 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 рип. I'm dying, I'm dying. Братле, това е супер странно, никога не съм го играл. Много... Е, благодаря. Това е някаква пълна лудница, човек. А, виж, долу ръжи поти ти сът игрантите и до игрантите да, вляво да. Сът тяло. А, о! А, какво? Защо имаше такова зелено напълно? Току-що изпик без да искам, току-що изпик някакъв инстакил с булшит. А, нищо. Дайте на хората ги стакам, ти че така, просто ги едам те. Корнърна. И като се стакам, ти тогава ги бием, така по-малко хърна. Оу, шит! Пусти си като нискът. Не мога! А, значи го нямаш. Аз си го пусти, да, да. Имаме инстакил. Нямам проблем. С един патрон убиваме всичко. Чувствам се като в Дивия Запад, братле. Чувствам се като в Дивия Запад. Добре, как така нямаш кю? Имам кю. А, окей, не го пускай. Чувствам се като Дивия Запад. Остай, не го бей, Това е много яко, човек. Това реакциите ти много ги забързва тая игра, между другото. Така... Тази игра има сериозни Serious Sam vibes. А, всъщност да. А, зомбитата... Има хора, които играят само заради зомби. Моля да взема помпата. Какво? Помпата. Ми не ти трябва, принципа. Ако ще вземеш, ще замени за револвър. Да, да, също вземи е като цена. Ама за револвър. За револвър, но... И револвъра и тогава я вземи. А, така. Защото ти ще замениш пистолета. Не го бей, не го бей. Окей. Това е много яко, човек. Хелло, мистер Зомбайо. Това е яко е! Ще се цък! Ще се цък! Яко е, човек! Никога не съм... И това е малка карта, така ли? Това е малката карта, да. Най-лесната за малки игра. Колко карти са? В момента са 3 и една бонус са 2. Не знам. Това трябва нещо да честно. Има някакъв дед ме бяг... Гони ме! Да. Ако го убием, ще почне нови рунта. Не искаме да почне нови. А, не искаме... Чизваме! Не, чизваме. Просто аз събираме частите да си построим щита и да си апгрейдам оръжията. Събираме частите? Човек, аз нямам никаква идея какво се случва, аз носим. Аз ги събирам всички. А интересна ли е играта, ако играеш само зомбите? В смисъл, има ли какво да правиш? Само зомбите играме. Ей, сори, бро. I'm fucking sorry. Така са ще спалнем. И е лесно, пробвай на реалистик. Ама не, те повечето хора играят на това, бе, човек. На реалистик трябва да си много... Защото дори на реалистик много малко хора, не знам дали някой... Много малко хора играят. Трябва да си пълен психопат. После искаш ли да играем Fortnite? Не. Идаш? Да, Не, това е лесно. Ще оставим един гладиатор. Ай, бате, то защо е? Enrage цар Киро, ой! Ой! Дай му, аз имам патрони. Трябва да оставим един. Всъщност, чакай, това дали е последния. Това му, а не. Нямаш ли? Дай пича ти на друго копче, лута. А, ето. Би само един, само един. Не,
мисля, че сме до тук. А, всъщност. Не. Готово, само. Ой! Ма те и двамата умряха. Братле, не знам какво се случва, обаче това е яко. Трябва си вземеш ти там минимум. In the kingdom of the blind, the one-eyed man is king. Може да кажеш така, че имаш повече точки. One of them may be a bit extraño, but level 4. А левелите различни ли са за зомбите и за това? А, да. Братле, защо съм толкова хайпнат? Ще ме носиш ли? Ще ме носиш ли? Това е супер яко. Мисля, това е наистина като сириус сам. Бягай просто, бягай, няма как да те настигнат зомби, не ги стреля, просто бягай. Ой, шит, what the fuck is this shit? Това е слабо. Аз ще бью, да ще оти ги кайфер, просто бягай в кръг. Ааа, фак, забравих една част. Миш, дай да се мах, това ще бью. Къде си ти, бе? Къде? Оу, май. Няма. Просто бягай, не спирай. Окей. Аз трябва да намерим още една част защита, забрех. А то как се търси? Смисъл, тия части се търсят с картата? Да, търсят се. Те са три части. При Ра, при Один и при Зевс. И се спамват по различни места. Мисля, че тук я взех. Това е на Ра. Да, тук я взех. На Дан от тя няма, така че тук просто се махам. Те са навсякъде. Има общо за всяка част по три локации. Мисля, че на Зевс не я взех. Скорпит няма да играем, мен. После искаш да играем Fortnite. Айде всички ми пишат, после искаш да играем Fortnite. Почка да ми имват пропърли. Някой може ми кажа как ми стегнат Fortnite за мъжа. Това убием това синьото. О, май фукинг год, защо ме къкнаха така? Направиха ми тежък коксен, бат. Тъптовата зомби е много досадна. А, не ги стреля, не ги стреля. Аз ще остава едно живо. Окей, окей. За малко умра и аз. Искаш ли после да играем в Fortnite? И всички ме питат, искаш ли после да играем в Fortnite? I got coxent. Идва ти на... Оооо, май... Оооо, шит. Гоооооот! Рип, рип, рип. Не мога да те ре... Не знае, че са две. I'm bleeding out, I'm bleeding out. Идват. Внимай, внимай. Оставяме едно сдължително. Не ги бия, ще ги убия. What? Какъв е това, бе? Е, почнахме едно... Еми, давай. Дигни, бе. Има време. Брата, не знам какво се случва с живота ми. Трябва да отидем си в мазето, ало. Това защо ми го даде? Защо игра тази игра с тебе? Ти си ненормални, братле. Сега в момента няма да мога да спа от ексайтмент. Не знам какво се случва. Мисъл, в момента се едно съм на някакъв крек, като влезна в рейда ще има, защо всичко е толкова бавно. Мисъл... А, ти държи ми ще... Имам да рейд в 9. Мисъл, в момента е някакъв тежък крек. Аз не знам какво се случва. Мисъл... А то до кой левел, мисъл, ако играеш с хора, които знаят как да играят играта, до кой левел стигаш? Мисъл, има ли превъртане? Стигаш до 55 и след това престизваш 10 пъти. Престизваш, т.е. пак стигаш до 55? Да, и след това 500 левела? Да. Вау. А ние сме на 14... Вау! Ай, яйц. 14 трудно ти е супер лев. Е, даде, но имам причи. Имаш ли кю? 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 Нямам кю. Окей, кайте ги ги бих. Аз съм убих, иска да крафна шилда. О май!
не знам какво се случва. Чакай, чакай малко, чакай малко. Нямам патрони. Чакай малко, чакай ти си я бава майка, да, брате. Да, спомни си крито, скоро трябва да дойде. Не, не, не! Ама ти умря? Ама сега сега сега, ако спършиш рунда и дереш, ще се съжалявам. Цъкни е в нащитите. Не, не, няма смисъл. И цъкни си, цъкни, цъкни, цъкни. О май! Дай, дай! О, шит! Ай, ай! Оооо, мен! Чек, трудно ми е щита за първ път влизам и нямам идея какво се случва. Да, да. Oh. Не, супер забавно е! Стъкинг, пог слайд, не знам. You survive 13 rounds. А мога да сървайнеш 500 рунда, примерно. Ами, в миналите Call of Duty-та макса беше 225. Тая, в това Call of Duty, Activision казаха, че искат да съпортват high round community, го направиха макс рунда 1000 и нещо. И човек, обаче играта 1000 крашва нещо. След... Играта крашва винаги след 100 някои рунди, никой не може да стигне над 120, защото играта крашва. Swordfish отключих. 7 Plasma, Stone Cold, Stronghold отключих, Aftertaste и Tactical Rifle. Ако ще му направим още една. Айде. Мисля, това си райдваш. Не, аз имам да райдвам в 9. В смисъл, аз имам 2 часа, бро. Аз имам да райдвам в 9 до 12. Да. Вау, пичове, това е брутално.